става. Не става. Сине, нам. Какво ще нас спериш ли? Не. Ще да на старата работа нас. Къде е това? На салатата. Оти той нали те вика да идваш, хайде. Той ми рука. Иди бе, не е лошо бе, Назив. Той ми къде да, ама... Иди бе, за 2 месеца не е лошо. Не, каза така, не е леко, не е... Сега да ти кажат да те лагат. Сега не искам да те Кажи ми лагат. колко пари ти взема лекото на една бър. Колко пари? Колкото си изкараш, бе. Пари... Най-кьо работа му да се зависи, всяка работиш. Защото то носи 2000 евро, ти не верам да донесеш 1000. Кой носи? Салето, защото я мога да донеса 2000 евро, ти мога да донесеш. Може и повече да донесеш. Зависи. Там няма колкото си изкараш назад. Там е както си изкараш назад, там няма... Голяма красота. Тракторът нали си се при? Супер става. Те да се дигнали са твоите. Те са пущи, Калба пършка сега. Дали така му слама не го нема. Където? Това? Хайде да тръгваме. Сега мога да изтръгна. Добре. Имам други тема, не мога... Сали, мини оттам, Сали, ще ги качи панала. Къде? Други те са на пояцата, трябва да ги свърши. Али има и яйци? Има, малки имам навсякъде. Те са около 30 бройки, ама не искам да ги изхвърля. Иска да търси. Тук имам на яйца. Добре. Тук имам пилета. Там лежа на яйца. Тук имам пилета. Сега на перси. Тук имам пилета. Горе имам пилета. И тук имам по-намънички пак. Чакай си, не. Нямаш. Там по-имам на яйца, боже още. Тук отдолу имам на яйца. Ще ги направиш това, бе. Къде идем, месере? Тук не е ли опасно нещо? Не. Кой го? Може да вляза? Няма ли? Всеки ми избъде всичките нази. Тук по-имам на яйца. Тук е това другото сълта. Това хубаво е. Трябва да има постоянно човек да ги храни. Бе! Е храната къде? Ставам сутрин, излизам да пия кафе, фърлям храна. Мара. Да, снимаш. Гълбете. Снимаш и Това как са... се тъй. Няма кой знае какво философия. Гълбе, така ги гледаш, кухи на гълбето. Личите печевата се ги няма. Не са па лети назив, не са пущи. Уния има състезателни, може да идеш в Америка и да ги пуснеш. Той в Америка върди гала. Но те почти влязоха, бе, а? Сметката с Халилове, той се занимава с такива. Абе, Те гледа лети, ходя от Румъния. почти ли влязоха? Не, почти няма слезе, въздуха са. А, Още може чак час да кацне. не ги нафаше ястребо. Преди ги закачаше, се не ги бара. Къде ще врате? Почти е с хубаво, почти ги отваряш.
Не, всичките ги пускам, аз не затварям. Всичко лома трябва да занимаваш да го гледаш, да му си Това е най-рахат назив. Това трябва да му Това е най-рахат. Хвърляш му там и да живее. Той ги прави, старай. Къде е хвърля на земята? Селица жито, това е вода, малко ермичка, като има пилета, ги слагам ермичка. Не мога да гледа. Оти за каша, да прави на малките каша. Това е ставам, друго някакво. Една бучка сол, има и вода. Уне Гал, ка видя, гледай как му се скрил главата. Той как къде върви? Титри. Титри колега, гледай, той не може да види върви. Ние гледаме такива 2-3 титрики. Бели бяха, бели. Но това е сигурно кръстоскато, а не че... 40-50 чисти са ти. 40-50 пъти да. Излобраш такива има. Всеки. Има ние за да ги много шии. скапи. За да ги шии има. Драконето има тия пушите деца, те са по сумата пари. Не, тия двете са деца по тия белите, взимах Шумен парк 40 лева взема. Тия салтаничетата, дето е едно срокчето с пръсканото капаче купих. Тия църното с червеното купих. Всеки се пребра ли тия гала? Али там си седа на лак? Прибирай се, бе. Някакво соло долу взима, той 2-30. Той ги дига там. Обикаля, бе. Идеят, угледно като